Здравейте хора, аз съм Epic Noob 123. Днес ще експериментираме с това яко нещо, което се казва желе. 3, 2, 1. Ще изтичам да видя какво стане. Какво се случва там, бе? Дали е жив? Тук трябва да е някъде. Нямам си на идея къде е. Якото нещо. Не. Сега ще го потърся. Намерих го! Намерих го живо! Живо е! Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се. И чао!